Протори да пеем на сцената. Ще го продават на стих в телефоните. Čekaj, prošli nekaj prosim link i da... Baš ne mogu da snimam nešto potpuno. Nikad da vas moj taj sam Я някой да се преместам, където аз да ти толкова празно ще нямаш дъжди. Да. Защото има дъжди. А почваме се дискута, моля те. Ама дай на него да стига. Много искам. Ти не си ми половинката. Аз съм това, което си някакви. Нищо не нямам. Ще снимам с твой телефон спокойно. Излизам отпред на парата. Ай, учили! Ай, учили! Ако не изберем точно, ще трябва такива да ги направят. А, да, и аз това го гледах. Нике, няма как. Я почекай. Стана. Чува се му? Точно се задам. Какво стана? Сега? Да. Изчакай само, че ние имаме малко проблем нещо. Да, така мисля. Аз да снимах така си. Всички дигат ръка. Ето те и тех, между другото. Айде, нека. Чакай, дай го причи. Ето какво е поста. Чисти коментарите си. Чакай, ти откъде го помни? Старост
Ето е! Ето го! Айде! Стигай! Айде! Моля! Запчо отишай за нещо. Айде, отидете да снимате! А защо ги чакаме? Ой, точно съм видал. Мале, любовта винаги е будила. Как да прави да... Се прави да напред. Намери. Няма да. Там него ми е. Тия мало, че не се ми случи. Стига да е. Това ще го направя и че тук също така да ме Аз там 2 месеца. Кое? Това е математика. Не тази. Кога сега? Я да видя. До 6:30, госпожо. Защото го не пишете също. Да му е така. Как се казваш? Виждам, госпожо.
Аз трябва да връщам рейс. И аз също. Да, двойки. Имате двойка, ако си тръгнете. По народни тайм. Ако си тръгнете, имате двойки. То изпеем физическия проблем, ще Да. Браво, Машка, да. Може ли да Да, моля. Това е вестник. 2 лева снимка. Да. Пратих на школото на всички заведения. Анга! Пратих на всички ученици да знаят, да има повече последователи. Ива, Фелива, как се казвате? Така ли? Ела мене, аз... чакай, трябваше да ти кажа благи. Чакай, снима се. Ай, развали всичко. Виж, виж, що снима. Това беше много постоянно. Какво? Да. В момента хората ни гледат. Хората, На лайф? вие сте на лайф от 20 минути. Сериозно? Бъдеш Оле, милионер. ще се забавим с 5 минути тогава. Само да сменяте линк, че качват 5 хора. Колко хора ни гледат? Целият един човек. Това са яки тарикати. Това е сега друга песен. Не гледат Бошка как се. Има по-натам. Филипе, ти си играеш с Сега не може надолу. Дай си настрани, става надолу. Може. Но може, ама сега. Да. Браво, Бошка, браво. България търси талант. И аз не усещам. Бошка, може ли да пееш? Ай, ще Ама другото не се чува. Другото е, че по-добре се чува известно. И ти как ще да танцуваш с това? Знаеш ли? Май трябва да са Ай, че добре се чува известно. Да гледат малко Бошка как се свири. Здравата ръка. Ама нали е подкаст, трябва да има микрофон сега без микрофон ли да е? Такива каркаде. Никой не знае откъде са. А що е своите брошките? Аз нарича Кеба. Бошко да свири. Малко и сцена и него да дадем. Да, но стим. Да, я ще да кажа, че каквото ми липва, за да държат в началото. Питам снимките от фотосесията, че не можем да открием. Никъде. Къде е камера? С фото. Скрито в телефона. Тя ще ми се Само чакаме там. По-лесно. Парите ще ми трябва за кола. Добре, всеки се чувам, без красота и симетрия. Красотата е симетрия. Това не става ли? А, добре става. Имаме ли казус? Какво става, бе, човек? Да пробваме от тука. Да, бе, Голяма разлика. Оставете си микрофона само за красота. Да изглежда по-автентично. Да. За следващия път ще Работи. снимаме. Не, няма. Те се чуе по-силно. В момента ще чуваме по-добре вест. Еми, най-само ще записваме
На лайва да мога да се чува. Той лайф от телефона не е пусна. Я говори нещо. Ай, че е лайф или си от телефона не е пусна. От телефона не е пусна. Всички, които са в лайва, ако има хора в лайва, пишете в коментарите дали се чуваме, защото няма... Трябва да продължим това. А защо не става с двете тонкони? Какво стана? Защо не става с двете тонкони? Какво стана? Как сме гледали за? Да. Значи топ музикант. Давай, Божи! Чук. Това не е лъженето измама, така че... Това е, как се казваше, на живо предаване. Да, аз също ще стрела, чакам да видя дали се бъде. Ако някаква песен мога да пеете да реши, аз да си я вие да пеете. Аз не мога да пея. Този ще го тестваме ли? Аз не мога пея, ние свирихме веднъж. Ти знаеш. Кому свирих? Ще го тестваме. Ама няма пея. Ще се пееш. Изключихте всичко? Там бяхме много пари, може. Искам пея, но ми става една бутилка. Той много пее. И аз си намерих българ. Повече там се тръгна. Пишете по двойка. Ами май сме това, така че няма да имаме надявам се да се чуваме, ако няма... И моето е също, само няма. Да, че чуваш ли, ние двамата сме бездругарни. Ще викаме. Така ще е, добре. Да затварям ли? Да затварям ли? Да, докато още светло, Рекординг поне да пуснем, ако има въпроси или не. Да помахаме, за да имаме и такива кадри. Може звук да нямаме, ще имаме кадри. Имаме дрон. Нека да го вдигам. Значи чудесно, че донесе китарата. Браво, Лъшко! Да, реално. Искам да дрона мине така през всеки. Ръцете! Дойде към нас. Да виж колко Не го даваш, колко повече. Ама ще само в училище. воли си вика. То бръмчащ извън земя. Какво е? Сега да не го сваля с голема. Имаме разрешение от шефа. Чудят се къде да кара с Ами днеска техниката не е на наша страна. Няма нищо. Но... Това не ни спие изобщо. Още един път искам да поздравим Божи за... Браво, Божи! Поздравяме, Божи! Браво, Лъшко! Браво! Няма да работи. Има и лоши си. Да. Добре дошли официално на нашия Подкаст. ПМГ говори. Не. Да. ПМГ Да, говори. говори. Нашия Част подкаст. Чакай. Така. Нашия Подкаст. подкаст, ПМГ говори. Говори. Първи епизод. който кръстихме Целихме. подкаст. И Както казахме, ПМГ. говори. Говори. Който говори. ПМГ.
аз като гледам сме една голяма МГ агитка и искам сега много силно да надвикаме футболистите отзад. Баскетболистите. Дали сте сигурни, че искате? ПМГ казваме. И кой каза? Още един път, ако не са ни чули. И кой каза? Супер, страхотни. Мале, завършихме. Хайде сега. Всички трябва да мине преди това спаса. Има време, да. Първо малко да разкажем как изобщо ни дойде тази идея за нашия подкаст. Здравей! Много викаме. Ела тук при нас. Къде ще ученик на МГ? Сега ще го заревим за МГ-то. Математика обичаш. Скоро трябва да мислим и предучилищно за мен. Айде, от 5 клас стига. Ако искате, елате по-насам, да се чува. Защото нека да няма място. Да, според мен ние трябва да си признаем как ни дойде тази идея за МГ. Не е завалял да. Защото аз директно ще прочита нашия чат с Ая, който се случва в неделя, една неделя преди 2 седмици. Само да уточня, че неделя е времето, когато се мислят щуротиите за идната седмица. За понеделник и така нататък. Дали имаме кафе за седмицата? Това обикновено се случва след обяд, като в неделя в 15:34 аз пиша в една група с Ая. Имам идея. Ая отговаря. Край с много и кратко. Ая пита голяма простотия ли е? Аз казвам не много. Искам да изимитираш какви емоджи да си направила. Така, пиша подкаст на МГ-то. Ая. Аз това си мислех и всъщност аз си мислех и за игрите. Да, бе, човек, вярваш ли ми, че аз това си мислех? И аз затова имам да кажа само, че тъпите умове мислят еднакво. Да. Защо изобщо сме навън, може да разкажа. Как го решим? Сме навън. Защото при нас винаги всичко е навън. Не искаме всичко да е навън. Уроци, игри, всичко. Вече е подкаста. Ние от 12 да? Буквално, харесва ли? Ето, супер. Ела направо при нас. Алекс, Робра. Ние вярваме от 12 да, че няма нищо невъзможно и до момента сме го доказали, ще го доказваме. И поради тази причина в момента се опитваме да ви покажем, че може да се направи подкаст навънка. Сега много не сработиха нещата. Ето пак може. Обаче си имаме реквизит, имаме си супер удобни възглавнички. Имаме микрофон, който понякога работи. Ицо, много благодарим за микрофона. Страхотен е. Благодарим ви! Да ви кажа, че онзи ден озвучихме цялото училище. Аз даже не знам, всички би трябвало да са ни чули. Някой да потвърди. Поздравихме и госпожата. Чули сте, съжалявам. Целият двор. Целият двор. Може да потвърдите, да? За клас потвърждават другите да се чули. И няма как просто да не посоча. Трябваше да посоча нашата табелка. Реквизита. Ще си я От преместим. Джамбо. Топ спонсор. Не питайте кога ходим. Ние ще се сложим в нашия офис. Имаме страхотен офис. Едно много удобно диванче в STEM кабинета. В лобито на STEM кабинета. Това ще е нашия офис. И си мечтаем за него. Освен това, което виждате, ние имаме и още реквизит. Имаме, ама той вече е в другите подкасти. Сега ли? Добре, Талисмана. Това е нашия талисман. Казва се математичко. Може да му викаме просто мат. Той е много готин. И ще стои тук. До одеве смяташе хикс черта, че днес това е. И защо е мълчала, защото е много готин газар, както всички го колеги. Да. Какво ще си говорим в нашия подкаст? Мега неща. Така че ние сме изцяло отворени, както в момента събрахме цялата техника от вас. Също сме отворени да съберем. Идеи също събираме, гости ще викаме, ще разберете, ще ви пишем. Ако имате някаква щура идея, която сте направили и мислите, че всички трябва да разберат за нея. Това е за журналистите. Добре, не. Ама и при нас. Първо при журналистите, след това при нас. Добре, ще разберем с тях. Извинете, че ви прекъсвам, имате гости. Ами Ангел гости. Портиера Ангел ги. Ангелата трябваше да се кажа, събирам колко. Така. И Ами, защо първи епизод е котка? Нека кажем.
мисля, да правим всеки сегмент, да го започваме. Добре, Божи. Започваме с първия ни сегмент от днескашната среща. С Open Source! Да. Само да кажа, че от 7 до 22 октомври е седмицата, Европейската седмица на кода. Те са 2 седмици, ама Даже няма. не 2 седмици, ами 16 дни. 16 дена 2 код. седмици плюс 2 дена. Но да кажем, че е една седмица. Само за програмисти. И И това е нашия принос към тази седмица. като говорим за код, няма как да не го обвържем с Open Source, защото мисля, че това е в момента мейнстрим, в момента актуално, популярно и кода се разпространява съвсем свободно. Аз имам един голям въпрос към теб. Какво ще кажеш ти за Open Source? Ами за Open Source всеки може да допринася, нали, за такъв код. И Linux е такава система. Това е. Безплатно е! Да. Това искам да чуя от нея, че е безплатен. Не! Аз искам да кажа, че това не е трябва да ти основния фокус. Не е безплатен. За мен това е най-важно. Да, той е свободен софтуер, който ти дава една голяма свобода. И ако това през 90-те е било лоша идея, защо? Защото когато една държава създаде един софтуер, със сигурност не е искала да го разпространява и други държави да знаят за него. В момента това е доста популярно и даже би било лошо, ако ти направиш нещо и не го споделиш с другите. Защото по този начин си обменяме опит. Първо към една дефиниция на Open Source, това е един свободно достъпен ресурс, който може да се модифицира от всеки. Той е достъпен, такива платформи са, като например GitHub. Да. GitHub. Добре, да, има ли хора, които да проверяват? Примерно аз какво качвам, защото аз мога да кача някаква простотия. Да, точно. Чак само да обясним как се качва ресурс, как след това се дава. Точно. Те знаят, бе, те са програмисти. GitHub, това е платформа, която набира голяма популярност, има над 4 милиарда потребители, което само по себе си показва колко голям обем от ресурси има там. Защо е необходимо изобщо да работим като Open Source, да се споделяме нашето? То няма логика всъщност, като си мислите. Аз правя нещо да го давам на другите. Защото не е нужно всеки път да преоткриваме топлата вода. Сега това, че имаме някой измислил компютър, не значи сега ние тук на всичкото отгоре не може да свържим и тонкоин, да вземем да си правим и компютър. Има нещо, което вече е измислено, него го използваме и Open Source идеята, аз го тип мислене, така ще го прелечим, Open Source мисленето се базира на колаборация и комуникация. И тук мисля, че вече ти можеш да се включиш, че когато работим заедно, постигаме по-добри резултати. Точно така. Добре, а как можем да изберем? Много умове. Много умове, чакай сега. Много умове мислят по-добре, да. Да. Така е, най-добри резултати с повече хора. Това е. Както видяхме и сега. Много хора допринесоха. Това е и на Open Source. Този Open Source ресурс всеки може да докладва за бъгове, за дефекти, които има по него. И всички заедно могат да търсят решение. Тоест, освен че само докладваш, ти можеш да пишеш решение. И сега тук ще отговоря на твоя въпрос. Здравейте! На твоя въпрос отговарям, когато аз като един потребител влезна и искам да използвам даден Open Source продукт, обаче намеря някакъв бъг, докладвам го и го реша на всичкото отгоре, направя решение за този продукт. Този продукт, това мое предложение минава през аз съм комитър, аз съм контрибютор, но той минава през комитър. Този комитър проверява, окей, сега направил съм някаква мизерия, изобщо подобрил ли съм този код, да не съм вкарал някой вирусче. Не само си джъткам, да. Тоест преди това изобщо да стигне до всички, то минава през една проверка, така че абсолютно сигурно. Значи вече е безопасно, не е като през 90-те. Има документация, всеки може да влезе в документацията, да допринесе за тази документация. Пък едва ли някой го прави това и по-скоро звездичките. Да, звездичките в GitHub точно така. Те са по-удобни това показва популярността. Реално ти може изобщо без да знаеш грам код да допринесеш, като просто докладваш някакви бъгове. Аз видях днес, че примерно при Windows лоудинг бутончето забива. Да, не ме кефи. Не ще ме кефи, то може да ме кефи, ама не бачка и го докладвам това нещо.
Добре, и минаваме към по-важната част, как изобщо да си изберем какъв open source продукт. Ресурс, ти казва звездичките. Да, защото като повече хора го ползват, значи е по-добър, реално. Точно така. И явно няма бъгове и някакви неща. И е възможно повече хора да са допринесли, защото примерно дори да не е за някаква програма за код, аз ползвам такива за обработване на снимки, да речем, където то се пише, че е open source. И аз мога или с пари да допринеса, или с нещо в GitHub, нали, да комитна нещо. Много се извинявам, ще може ли само да помахам още един път на дрона, че предните кадри Ама махайте всички как? махаме на дрона. Хората от лайва, махайте и вие. В момента оператора между другото много се кефи там. Ето и математичко маха на дрона. Няма значение, важно е, че махаш. Що се махаш? Една червена точка мига. Окей. Така, избираме някакъв open source ресурс. Open source ресурс. На първо място гледаме каква е неговата популярност. Звездичките, както това е казал GitHub. На второ място трябва да видим дали той изобщо продукт ни върши работа и дали можем ние да си го имплементираме в нашето приложение. Дали така е направен, че той изобщо ще е съвместим с нашето приложение, защото и това е възможно. Нещо друго е зеленко. Когато видите зеленко, това е много добре. Винаги зелено е добре. Зеленко, точно така, никъде червенко. Зеленко значи, че на Activity има активност на самия проект. Там можем да видим колко често изобщо се пушва, колко често изобщо се работи върху този проект. И зеленко значи доста добре. Тоест в момента се работи много. Ако има някакъв проблем, това значи той ще се реши скоро. Няма нужда да се пресняваме ние за това нещо. Супер. Сигурност? Защо според теб сигурно? Защото повече хора допринасят за това и рано като минава през повече хора, така по-лесно, нали, както говорихме за бъговете. И просто е по-сигурно, защото по-лесно някой ще намери грешка. Защото едно е само аз да гледам на някакъв код, няма сама да си намеря проблема, пък и като 10 човека гледаме, примерно както в училище, е доста по-сигурно от към работа. Истината е, че винаги има едни лоши хора, които те не са лоши, напротив, те правят доста добро, като откриват уязвимост и те си играят. Те правят възможно най-малумното, което ние може би като програмисти не сме предположили, че някой ще го направи и те се опитват да открият уязвимост и това е добре, ако ни я докладват, но ако си правят мизерики с това нещо, да, разбира се, не е много добре. Също така готовност. Дали това нещо, което ние искаме да използваме, е готово или тепърво ще трябва да чакаме? Представете си, че сме видяли, че последно е качено от 4 години, то изобщо не е пипано и не е готово. Дали според вас изобщо ще се работи върху този проект? Не. Да, малко вероятност. Ама ако си много бързо, ако ти е скучно. Да. Документацията, ти каза, че никой не пише документация, но истинската документация... Че не я чете, чакай. Okay, че не я чете. Има кой да я пише, ама не мисля, че толкова често я преглеждат хората, просто колкото звездичките. Да. Истински добрата документация, тя говори сама по себе си за проекта. Може преди изобщо да видим проекта, да прочетем документация, да й хвърлиме на око и да разберем работено ли е хубаво по тази документация. Така да. Ако е някаква много готина, ще прочетем. Да, и от гледна точка на проблеми, защото ние можем... Тези бъгове, те могат да бъдат два вида. Единият може да бъде как да направя хикс, как да направя нещо си. Това е окей, защото човека се интересува, нали, как нещо работи, може би то не е описано достатъчно добре в документацията, това е нормално. Но ако въпросът е от типа как работи дадена функционалност, това вече е лошо. Защото може би тази функционалност не е разработена добре. Ако ти си едно приложение целиш нещо да направиш, някаква функционалност и тя не бачка и хората питат именно как това работи, това не е добре. И примери? Ти каза Linux? Примери, Linux, да. Това ми е буквално най-видното нещо, което се сещам като чуя open source. Не знам защо. Просто Linux ми е най-познато. Не познато, обаче може би най-много се говори за това. Интересното при Linux е, че той е един много добър пример за колаборация. Linux е направен на базата на Unix. Unix отново е open source, т.е. тук виждаме една верига. Това е open source, това е open source, едното е взело от другото. Това са продукти. Така се работи в момента в цялата индустрия. Има някакви готови неща, които ние ги използваме и след това, разбира се, това нещо съвсем доброволно казваме, че сме използвали нещо и ние отново можем да го дадем свободно в платформи. Не само GitHub, MeetLab, мисля, че също е подобна. Но GitHub, разбира се, е най-използваното. То се води и като социална мрежа за програмисти. Да.
с котенцето. Да. Минаваме към следващи сегмент. Благодарим на нашата банда, Божи. Само. Да, само Божи. Сега, следващата ни тема е изкуственият интелект. Мислим, че това е една доста нашумяла тема. И за програмисти, и за българици, за художници, фотографи, музиканти, абсолютно всички. И сега всъщност ще си говорим нашето мнение по въпроса. Сега разбира се, ние не можем да въртим тук някакви конспиративни теории, нали, дали ще ни завладее, дали както някои хора говорят, повече няма да има нужда от хора. Но ще си кажем мнението и съответно после можем да чуем и вашето. Примери за изкуствен интелект са Live Demo, ArtAI, който ние ползвахме. Всъщност аз и Виктор се опитахме да ползваме генератор на снимки. Мисля, нали така? Кажи му какво му зададохме. Да. Значи Елен, който ходи на улица в град. И двамата получихме абсолютно една и съща картинка от два различни изкуствени интелекта. И Елена беше смачкан. В смисъл, лицето му беше смачкано. Искам да кажа, че картинката си е... Какво? Нали ходи по улица, кола го е? Ами то е... Ама той е напречно. Вие сега, той е напречно на улицата и лицето му от едната страна е смачкано. Ние слушате, искам да ви кажа, че каквото и картинка да види като графичен дизайнер, тя изобщо няма да я хареса. Боже, кажи според теб това. Нормално е мнение. Малко е смачкано. Ето, Божи каза. На мен няма само Елена ми харесва. Искам да минеш да им покажеш Елена. Отдясно сега е леко натиснати. Аз проверих, нали, тази снимка с едно и също описание, аз я пробвах в ArtAI, а Виктор в Live Demo. Като се показва това нещо, което ще видите след малко. Да, ще се донесе до всички. И всъщност мисля, че нали, при програмистите, че все пак сме на подкаст, най-използваното е ChatGPT. Нали така? Да. Май, добре. Нека кажем, че е така. И то всъщност и по езици се ползва. Знам, че много хора са пробвали есета да се пишат с това, обаче май не им се е получило, че се разпознава. Аз лично не мисля, че... нещо правилно, добре. Лично не мисля, че изкуственият интелект би бил пречка на хората по какъвто и да е бил начин. Просто защото винаги се вижда човека какво е направил. Дали ще е един кадър, нали, на фотографите, дали ще е логиката на даден код, дали ще е... И аз не знам какво. Просто не мисля, че това може да спре хората, по-скоро би им помогнало. Пример за това наскоро е видеото на Скандал, който слуша Скандал е видял. Новото им видео, нашата операторка не го харесва. Обаче, много си е топ. Според ето, ние като фенове на Скандал си го харесваме. Обаче не е само това, ами че те по някакъв начин използват изкуствен интелект, за да им помогне за видеото. И смисъл, те са си наистина във видеото, независимо, че нали, използват там някаква мадама, дето е изкуствен интелект. И просто да, направили си нещо тяхно с AI и мисля, че това може да се прави всяка една сфера. Ти ползваш ли AI за код? Аз искам от друга гледна точка да разгледаме това AI. Аз го гледам малко като играчка. Защото ти можеш да си експериментираш, можеш да видиш той докъде ще стигне, какво може да направи. Обаче, за да стигнеш до този момент, аз не казвам, че съм някакси супер много озрял и съм стигнал до етапа, в който си мисля, че това е играчка. Не, изобщо не искам да кажа това. Искам да кажа, че всички трябва да имат едно образование, даже това трябва според мен вече съвсем скоро да влезе и в... Курсове се едно. Не, да влезе изобщо в програмата за много малки, не знам, 5-7 клас може би. И да не бягаме от този проблем, да обясняваме на учениците какво е това, как може да го използват, как да не го използват, за да не им вреди, защото най-лесно е при едни малки деца да преписват от там. Ами не, да използват нещо, каквото и да е, даже да не е за ChatGPT, даже да не е за изкуствен интелект, да не е за каквото и да е било. Ако не им покажем правилния път как да използват това нещо, те могат да го използват по много грешен начин. Така е, да. Именно заради това аз вярвам, че трябва да преподаватели всички заедно, ученици, учители да говорят за тази тема, да не я избягват, да не слушаме, ако ползвате ChatGPT ще ви хвана. Да, обаче трябва така да направим, учителя, преподавателя трябва така да обясни на децата, че те да няма нужда да използват, сами да осъзнава
съзнателно, че няма нужда да използват такъв изкуствен интелект. Или пък другото, което е просто по някакъв начин, то това нали пак учител го решава, обаче просто да зададе като тип въпроси, които те да питат така, че да им помогне. В смисъл не да е напиши ми есе на тема еди какво си, ами дадена част, която не разбира, просто да попита това нещо, нали, защото не може сега в един часа през нощта да пише на госпожата. И може би по такъв начин да се представи и да е като учебник, нали, като помощно средство просто. Именно помощно средство, затова казвам играчка е най-точната дума. Това трябва да е така, не трябва да... Защото иначе действително ние ще затъпеем. И това е факт, аз мисля, че всички се съгласят с мен. Пък има работа, която ти спестява, реално. В смисъл за... Досадна работа? Да, досадна работа спестява. Както нали, Школо спаси учителите от дневниците, така и ChatGPT според мен спестява от някои досадни неща, които... Както интернет. За да се стигне до това нещо, изобщо за да се въведе такова преподаване, такава грамотност, както нали, казваме компютърна грамотност, сега не знам как да го кръстим, грамотност по изкуствен интелект или съзнателно използване на изкуствен интелект. Може би ще измислим сега нов термин. Еми да. Съзнателно използване на изкуствен интелект. Да, трябва да се... Точно, супер, добре звучи. Перфектно. Трябва да се стигне до този етап да осъзнаем проблема и да не бягаме от него, защото ако бягаме от него, до никъде няма да я докараме. Аз много обичам фразата, модерните проблеми изискват модерни решения. Трябва да се стигне до това решение по един или друг начин. Добре, значи говорихме за училищата. Според мен за досадни работи, примерно, сега не ни е нужно банка, да кажем за банка. Да. Спокойно можем да се свържем, това в момента го правят, спокойно можем да се свържем с... Правят го, ама не много добре, обаче за някакви малумни въпроси. Ами да, но сега не можем да направим в банките ни големи опашки на гишетата. Да. Сега с извинение, жената отива да пита защо не ни работи паролата на мобилното приложение. Най-честото знаеш кое? Не мога да си влезам в онлайн банкирането. Именно. Това ми е паролата за онлайн банкирането. Да, това може спокойно да го решава един изкуствен интелект и по-сериозни казуси, чак тогава да се стига до лице в лице. Да. Просто да има някакъв филтър, реално подобрение на чатовете, които са. Защото има такива нали, интерактивни чатове, които ти отговарят на момента. И може би това е просто подобрение на такъв чат. Друго какво? В изкуството аз много мразя тази тема, защото не знам как някои хора го сравняват, да, като цяло. Ама не знам как някои хора го сравняват, ето Божи като музикант може да се изкаже също. Значи винаги ще остане някой отпечатък на самия човек. Да. Всяка песен. Сега има много известна песни, направени от изкуствен интелект на някои певци, които са мъртви. Та действително горе-долу звучи като тях, но никой няма да остави самия чар, самия стил на певеца. То просто го копира по най-сухия начин и го слага го там, пляска го. Да, и тук, нали, ако имахме кой да опонира, ще да ти каже, да, ама те се учат. Да, той се учат, но никой няма да бъде чак на такова ниво. Не може всяка една снимка, картина, песен, мелодия, ритъм, всеки път са различни. То дори автора сам да го питаш, не може да го повтори. Трябва да се чуваш тинка. Чуваш тинка трябва, да. Няма живец, няма как. Няма душичка. Добря бойва тук е. Добря бойва къде? Не, няма. Няма си душичка. Ако ни гледате, няма душичка, госпожо. Няма, в изкуствен интелект няма. И колкото и да го мъчим, няма и да има. Колкото иска да се научи, обаче няма как. Черпахме ли темата? Еми май да. Май как ще ме прати. Благодарим на нашия Мисля, че достатъчно говорихме. Ние време е да дадем думата на вас. Публиката. И тук ма няма да ви пишем двойки спокойно. Тук искам да направя един номер, да ви покажа как аз тук говоря и Стефи ще ми чува. Да, и тук и Стефи, да. Но сега ще го направим по подобен начин. Стефи, чуваш ли? Чуваш ли ми? Да. Ето. Да. Всичко е топ. Стефи, а покажи ти какво микрофонче имаш. Стефи, чуваш ли? Елена, чуваш ли? Стефичка има микрофон, как ще няма? Ето, заповядай. Ето да видим на Стефи хубавия микрофон, който работи. Аплодисменти, моля за Стефи. Стефи, микрофона!
за публиката микрофона на Стефи още един път. Ами давайте, защото иначе Стефи тръгва и идва с това сладко микрофонче. Дойде ли с микрофона? Малко ще светят фенери по вас, ако някой сам не пита Да, нещо. на рандом ще почне да си харесваме и така. Е така, И аз искам да се берем. добре, айде, първо бас. Готови сме да ви чуем въпроси за тези две теми, които говорихме. Ние не искаме да влизаме в детайли. Идеята за подкастите е наистина да са максимум по 30 на минути, в които да говорим някакви теми, които са актуални. Не в камерата. И да не отекчаваме. Това, ако имате въпроси по темите, ако имате нещо, което да споделите, ако имате мнение за изкуствен интелект или за open source, каквото и да е, ако имате предложения за теми, също се радваме да чуем. Може да имате въпроси и не по тия конкретни теми. Може за мегето. И какво ще избера на рандом, няма проблем. Дичка! Срам нямаш ли? Не. Стефи, аз ще дойда при теб или ти? Тя идва как? Само ще помоля да спре да ми свети. Викай! Чувате ли ме там в другия край? Добре, мерси за комплимент. Нека и аз да кажа няколко думи за source кода. Open source кода. Първо, това е нещо доказано, което работи. Аз изключително много съм впечатлен от последните тенденции. Все повече приложения да се правят така и все по-достъпни да са начините на разработка на тези приложения, защото е изключително удобно, като ние младите програмисти имаме достъп до този висок начин на писане на код и това много би ни помогнало да израснем все по-бързо в нашата кариера. Тоест реално ти помага да се учиш това. Да, изключително удобно е. И доказано е, че работи, доказано е чрез Linux, колко много хора го използват, колко разпространен е, че се получават такива неща, въпреки че са open source. И че не всичко е пари. В крайна сметка важно е да помагаме на хората, важно е да споделяме и да се учим един от друг, за да се движим напред. И с изкуствения интелект вече, аз съм много на мнението на Виктор, и за мен той надгражда интернет търсачките, той надгражда браузърите. Ако на нас сега ни отнема 30 минути да намерим това, което търсим в интернет през Google, то на мене с ChatGPT ми отнема около 2 минути, докато се сета точния въпрос, който да му задам и той да ми изкара информацията, която ми трябва. Изключително удобно е и ако при него не стане, връщам се назад. Отивам в интернет. Ако там не стане, връщам се още по-назад, че и да в библиотека да ще търся ние дебелите книги в мегето на CSS. Добре, а вече като повече време си го ползвал, намираш ли по-лесно какви думи да напишеш реално? Да, описанията, нали, които трябва? Да, доста по-кратко, доста по-бързо. Същото е като с интернет. Аз съм забелязал, че изключително малко хора имат умението да знаят какво да търсят. Да, и на тях им отнема 30 минути да намерят нещо, което аз го намирам от първото търсене. Да. И това липсва и в училище. Навсякъде. Да, липсва просто човек да знае какво да напише, за да му излезе. И другото, което е свързано с затъпяването, адски правилно е да научим хората за какво да го ползват. И адски много си личи, особено за код. Нали? Аз програмирам, нямам общо с изкуство, с музика. Да. Много си личи, когато... Щом за код си личи, представи си за картина какво е. Да, адски много си личи, когато... Ама Викторе, там не ме чува. Ама не ме прекъсвай, да, аз не ви прекъсвам. Изключително много си личи, когато AI пише каквото и да е. Примерно последната ни тема бяха алгоритми така на нашите уроци. И един алгоритъм в edge case, т.е. в конкретен частен случай, когато го дадеш частния случай на ChatGPT, той използва алгоритъма, прави го сложно, използва ненужни неща. Докато аз като го прочета, като помисля малко и виждам закономерности, които изкуственият интелект не ги вижда. Много силно, много силно. Защото те ги няма в интернет. Той е частен случай, даден от някакви български автори, които са чудили какво да правят. И, примерно, вместо да ползвам някакъв сложен алгоритъм, аз ползвам рекурсия и масиви и хоп, проблема го решавам 3 пъти по-бързо и по-лесно, отколкото ChatGPT. Да, не мога да го обясна, не знам защо работи, обаче работи. Това не е важно. Много грешно. Да. А това беше управлението на алгоритъм, нали? Ако не знаеш какво и защо работи, значи алгоритъм. Някой ще едини ли това нещо? Супер. И някой друг нещо да каже да се обади. Аз мога да си говоря и до утре. Ще се върнем при теб, ако никой не ще спи. Добре, да. Добре. Благодарим. Благодарим на Дичка.
съгласен с Феди мнението, защото представете за хората преди 50 години да кажем, че няма да използваме книги да търсим информация, ми интернет. И те са гледали по същия начин, нали как така интернет, че ползвате, вие ще затъпеете. Това е неизбежно, ще влезне, всеки ще го използва. Света продължи напред. Важно е както ти казват, да намерим правилен начин. То си психическото ниво, защото сега ако дадеш на някой от 60-те, 70-те години да работи с това, няма да може. Всичко си е до психическа нагласа, до израстване. Така че, защото сега бебетата, майките им дават телефоните в ръцете, нали? Така че аз нямам TikTok. Всичко е психическа нагласа също. Не може един човек от 50-те, 60-те да го сравнявате с един човек от 2023 година. Това не е някакъв синдром просто на нашите хора. Но се вижда, че изкуственият интелект все повече и повече навлиза. И това е защото ние психически виждаме, че може да се създаде и може да се направи. Все повече нашия човешки мозък работи. Благодарим за госпожо. Добре. Някой доброволно да пита или на сила някой ще ги изкара? Май, никой не иска. Само да не отваряме школото, че. Аз не харесал един човек. Нямаме школа, нямаме Ние школа. може би темите Дали, не бе? изчерпахме, ако нямате въпроси с... Искаш ли нещо да питаш? Да, искам. Е, Това момче се озва. добре, това момче е с розово. Питай. Здравейте, симпатери. Какво да питам, хареса ли вашата гледна точка на въпросите, които задавахте? Добре, съгласен съм с мнението на Бошко, то това е неизбежно. Първо са били на листа, после на книги, интернет, сега чат GPT, след 20 години не знам, може да измислят още някоя друга работа. Времето ще покаже. Също така съм съгласен с мнението на Тедо. Чат GPT помага наистина изключително бързо да намериш информация, считайки, нали, ако си доста добре навътре с нещата, как да го питаш правилно, понеже ако му зададеш условието, примерно задача на някакъв проект, той ще почне от пета глука да ти изважда информация ненужна или пък някоя грешна и ще почне да съставя. Той е доказано, че състава фалшива информация за личности, които не са съществували. Но две думи, хората трябва да слушат как да го използват. За мен повече е плюс, колкото в минус и не смятам, че той ще заличи работата на повечето хора, а ще им помогне и даже ще почне да бъде по-продуктивни. Благодарим за включването. Няма защо. Благодарим за... Поставим въпроса за бъдеще. Как мислите вие? На къде отива изкуствения интелект? На къде ще се развива това? Напред. Добре, напред, ама И как? нагоре. Напред и нагоре. То това е ясно, напред и нагоре, но вие какво си представяте нататък? Ами Вие госпожо, повече сте... ами госпожо, аз не знам вие дали имате, дали знаете реално, помните ли ги, като влизате в сайт, че не сте роботи, кепча и рекепча в последствие. Ами реално то така се обучава изкуствен интелект. Освен на огромната информация, която навсякъде влизате, приемате бисквитки и така нататък. Това е първият начин. Другия начин е кепча и рекапча. Какво най-често имаше на тях? Има трафик лайтс, светофар, има коли, има автобуси, колела, тротуари и така нататък. Ами защо е това? В момента тенденцията е да се обучават коли как да карат сами. Не случайно е точно така. Ние хората като го направим и първоначално алгоритъма запомня какво ние сме избрали и се обучава. Впоследствие какво се случи? Оказва се, че по едно време изкуственият интелект, тези алгоритми отзад станаха по-добри от хората и ботовете пробиваха сайтовете. Какво почна да се следи след това? След това почна да се следи курсора и как ние натискаме. Защото изкуственият интелект се движи в прави линии, а ние си обикаляме така с мишката не подред. Впоследствие, следващото ниво, в момента защо изчезнаха? В момента програмата, за да ви удостовери, че сте човек, а не бот, проверява цялата ви история на търсения. И по този начин разбира дали сте бот. И малко излезах от темата, но да го обобща, той единствено ще се подобрява, ще ни помага и ако всичко е наред, нали, дай Боже, ще ни отнема в задачи, които изискват от времето ни, без да допринасят за нашето личностно развитие. В най-лошия случай ще сме без работа и всички ще сме на помощи от държавата, ама май не е толкова. Изкуственият интелект ще работи. Към тошето да добавя, извинявай, Айче, последно. Не само, че чат GPT генерира фалшива информация за хора, а не един път ми е генерирал неработещ код.
Така че ще ви кажа, по-добре сами си го измислете, отколкото един час да си блъскате главата с объркването на изкуствения интелект. Ами ще оказа сега това. Да оказа сега това. Кое е това? Да не ползваме изкуствения интелект. Преди малко друго каза. Ама вие го ползвайте, ама се научете как да го ползвате. Нищо не, той следващия път ще се поправи, като види, че... Аз като сета на къде духа вятър и ясна там. Едно по-затворен начин да използвам именно ChatGPT, според мен е за програмисти да обясни какво прави. Това нещо го прави добре и това нещо мисля, че е начин как да го използваме продуктивно. Не да му кажем. А я тръгна да казвам. Аз тръгна да казвам, че според мен няма да се стига до това да останем без работа, не знам си какво, защото примерно най-бавешкият пример, който ще кажа, защото си е правилен, ботът по полето не може да ти копа картофите. Така че ако случайно това се случи, мога да лепа плочки. Ако някой има нужда да лепа плочки, правя гипсокартони най-добри. Добре, каквото и да прави, там не може да го прави. Трактора изкуствения интелект. Идеята ми е просто, че... Спонсорираш, дай си детайли, лепи ще ги сложим. Аз мисля, че ще се научим да си го ползваме както трябва и че няма да ни пречи, ще ни помага, както е Чичко Google. Да. Това е бъдещия от Чичко Google и той Google ще стане. Аз това казах от теб. Също съгласна съм с теб. Досадната работа няма да я правим. Което ще ни даде повече време да се фокусираме върху друго. И ще изтъпим. Не, ще ни даде, напротив, аз се радвам, ще измислите някакви други неща. Да, ще имаме време за повече неща. Другите пъти си измислим. Добре. Темата се отвори. Сега си изберем някой на рандом, няма проблем. Благодарим за активното участие. Не на рандъм, произволно се казва. Извинете. Говорете на български език. Хората от лайва, ако имате, пишете ни. 10 човека! 5. 5. Преди малко бяха 8, но... Аз излезнах просто. Аз много искам да питам, че тези момичета са ми много симпатични. Те имат желание от тебе. Ма те са ми много симпатични. Я да вратам. Аз съм звука. Ако някой много ме пече, ще крие очите. Все едно съм на проверка от полицаите. Те чух. Ще го спря да ми записа. Да. Накратко не мисля, че ще замени човек. Нали така? Кое? Изкуственият интелект за изкуството. Тя е художничка. Добре. Нали така? Супер. Мерси. Праскаме. А ти какво мислиш? Много сте шумни. Пиши роботчето ще... Харесваш ли роботчета? О, благодаря. За първи път някой да се седи и да хване микрофона. Мен ми изтъпна ръката. Благодаря. Да, чува се. Няма как да го чуеш, защото е в телефона, но няма проблем. Защо се забавлява този път? Ти забавляваш, какво ще го казвам? Тя ще свеси към теб. Чакай. Какво това не е? За да предпазва микрофончето. Да не се изпада. Хареса ли ти подкаста? Да, но аз не го махай. Ехо. Да. Ами не се чува, защото записът е в телефона, ще го чуеш после. Браво на малкия. Малкият шампион. Ами добре, може би темите, въпроси за самите теми. Тя ще да пита нещо, ама... Кой? Едното ми ще да пита нещо. И си тръгна. Ще пита.
Миналото момиче, дали ще да пита нещо? Ще питаш ли нещо? Не. Добре. Чао. Чао, благодарим ти, че си да. Ами, ако нямате въпроси по самите теми, също бихме чули предложения за теми, които искате да чуете в нашия подкаст. Да. Аз ще задам няколко въпроса от журналистическия екип от класа. От класа, супер. Кой клас сте вие? Супер. Айде за 8-я. Айде за 8-я. 8-я. Използвайки изкуствения интелект в училище, помагаме ли или вредим на себе си? Зависи как го използваме. Ти може да го използваш да си помогнеш, може да използваш да си вредиш. Това е лично от самия човек. Ако питаш директно, примерно напиши ми есей на тема... Каква тема? Някаква тема. Тогава си вредиш на теб, защото ти няма да разбереш как се пише есей. Няма да разбереш, нали, какво ти трябва, за да го напишеш. От друга страна, ако вече си знаеш структурата, вече си прочел, нали, как примерно да си го съставиш, обаче просто ти трябва някакъв аргумент. Едно както питаш Google. Ако се научим да питаме изкуствен интелект, както питаме Google, може би нещо такова. Може, например, чуди се синоним красив, чуди се вместо да преводиш всички книги, може да пишеш ChatGPT, дай ми синоним. Да. И да ще даде, това е плюс, може да сложиш плюс. Не... Или превод на дума, сигурно. Да, превод на дума. Мисля, че има повече достъп. Не мисля, че това ще е минус. Тоест, според вас е важно да открием златната среда за това нещо. Да. Това е най-важното и, нали, да си говорим, може би между нас и между учителите, какви точно въпроси да задаваме. И не директно да преписваме, защото то преписването ни вреди на нас. Аз много обичам една функция на ChatGPT, когато го питаш за нещо. Днеска каква беше думата, дето в часа говорихме? Хетеро, поли... Някаква биоложка дума. Да. Хетеро, било, полимони. Не лимони. Полимери. Портокали. Опа. Аз много обичам, когато има нещо такова сложно, просто да му кажа, обясни ми го като за дъмис, обясни ми го като за глупак, за да го разбера. Много умно. Ами да, това е. Смисъл, то ми дава някакъв много елементарен пример, с който наистина да си го обясни. Да. Това е... Просто трябва да помислите какво точно търсите и коя част точно не разбирате. Защото вие не може да не разбирате по всичко. Това е невъзможно. Питате си учителя, като не разбирате всичко. Нали? Просто конкретната част, която не разбирате, трябва добре да я обмислите и по такъв начин да зададете въпрос. Добре, как бихте показали на недоверчивата част от населението, които оплюват ChatGPT, Bing и такива изкуствени интелекти, как бихте им показали, че това е бъдещето, че ще им помогне повече? Как бихте им... Добър въпрос Много задаваш. добре изглеждаш. Отговор може и да няма. Въпрос, вие сте журналисти, май, под прикритие, няма проблем. Според мен, първото, което ми идва на ум е каквото си говорим от преди малко, че ако го представим по такъв начин, както в момента е Google. Защото ние всеки ден всеки използва Google постоянно. И нали, аз мисля, че по такъв начин, защото всеки ден ще им трябва след време, най-вероятно. Сега аз, примерно, да вземем някой конкретен човек. Някоя баба, която какво прави, тя в смисъл не се занимава с код, не се интересува графичен дизайн. Да кажем, че тя си гледа някакви рецепти. Сега не мога да ходя да й обяснявам и тя баба, то пише код, то е удобно, то може да ми обясни кода, то като му каже да обясни го като за глупак, то ще ми го обясни и ще ми обясни хетеро, било, полимони. Тя какво си помисли? За какво ми е това? Айде пак ли? Трябва може би някакъв по-практичен начин. Аз имам една идея. Да. Ще кажа сега, баба, какви продукти имаш в хладилника. Имам лукови пиле, луки. Това съм го правила. Картофи. Какво мога да сготвя от това и ChatGPT ще даде варианти за рецепти. И то няколко. Това нещо може да й е полезно. Да, точно това ми беше идеята и много добър пример. Благодаря. Тук съм докладчик.
Си известна. Добре. Ние сме, ще ви пишем, обещавам. Да. Обещано. Обещал съм. Пред колко хора съм обещал на лайв? Няма значение. Пред директорката това е най-важното. Да. Едно голямо косметическо число. Не. Стига сега. 6. 3 сигурно, да. Добре. Я можем ли? Я да видим всъщност колко сме. Как ще се преброим? Я да видим дали сме добри математици и учим ли в МГ. Номера и всеки следващ. Това е логиката, но да видим дали се объркаме, ако почнем оттам. Айде да видим колко хора сме. Или не, айде от нас да започнем и в тази. Който пръв каже едно. Сектори, не е Трети. Значи там трябва да... Там да казва четвърти. Някой да каже четвърти. 4. Сега. Госпожо, според вас как трябва да се преброим? Съответно отговорник. И ще стане една таблица. На сектори. Един да брои онзи сектор. Айде на сектори. Аз имам този сектор, че са ми любими до танчето. Така. Точно. И брои. Точно. Вие тримата, както сте само този сектор, този третия, чиста работа. Анга, правиш ни задачата сложна. Анга, избей си някакви. Англе, пак си ред. Кой ще привика Ангата? 44. Хората са 44. Вярвам ви. Анга, събирали им колко? Аз стигнах до 15. Вие от математическа гимназия ли сте? Не, Не, значи сте съгласето. Кажи честно. Значи сте кандидат? Кандидатите. Не. Вече минахте първа степен. Това няма значение. Кои сте вие? 13. Ма кои сте вие? Добре. Сектора отляво. Сектор А, сектор Б. Аз съм Това е сектор. VIP сектор. Сектор Б. VIP сектора, място 20 лева. Какво се объркал, бе? 44, те казват. А Илона къде? Там вижте. Илона е тук. Ето я. Има свободно място до нея. Трябваше не да Луди накарате. числа. Луди числа. Да, Те лудите числа са точно в моя стил. Добре, Ами... въпроси преди да затворим линията? Да. Да, Слушай. айде. Кажи си. Да си кажа. Представител от 9-ти Б, информатиците. Да. Айде, 9-ти Б. Оригами. Начин изкуствен интелект за своето развитие да излезе извън контрол. Тоест да поеме властта върху човека и като цяло върху света. Такива примери има много на филмите. Да. Скоро излезе един, между другото. Кой? Създателят. Аз искам да го гледам. Някой иска да гледа този филм. Моето лично мнение е, че това го правим ние. Не знам дали то наистина... В момента има много статии, че едва ли не автора на ChatGPT се очудва как той е тръгнал да запомни някакви неща, да прави някакви действия, които едва ли не той не е направил. Не го вярвам това нещо. Ние го създаваме това нещо, ние го контролираме. Сега, ако има някой, разбира се, тук всички сме с добри намерения, може би има хора, които са с добри намерения. Не знам, аз съм на мнение, че не би се стигнало до там. Да. Според мен, ако има достатъчно хора, които не го позволяват, защото то какво значи да има контрол над теб, примерно? Аз трябва да дойда и да те чипосам, в смисъл, няма как аз да имам контрол върху теб, нали, през телефона ти, ама те това вече социалните мрежи го правят, т.е. изкуствен интелект какво толкова ще направи? Те казват ни какво си купуваме, казват ни, нали, примерно какви дрехи да харесваме, какъв стил да се обличаме, т.е. повече от това няма на къде, на което сме сега според мен. И защото те хората позволяват до някаква граница. Нали, съответно вече излизат някакви документи, книги, където се пише за такива неща и някои хора се осъзнават, примерно. Обаче, доколкото човек позволи. Ти искаш ли да контролира изкуствен интелект? Не, но според мен човека трябва много внимателно да подхожда върху неговото развитие. Той
и от друга страна изкуствен интелект се развива и сам, но нали, в момента стоим хората зад него и в момента ако нещо нали, не ни харесва и не прави както трябва, можем да му наложим санкции. Според мен сега е времето, в което то е най-добре да се използва и нали, това да е неговия крайен предел, да започва да се развива в нас нещата. Да. За сега е добре. Те мислят, че приемат някакви закони в момента. Аз четох такива статии. Зависи много. Ето, примерно, то може би зависи и до... Как се нарича? Континент или кое? Де да знам. Аз знам за Европейски съюз, че в момента наистина има... Това, което четох, е, че има програма за обучение в училищата. В смисъл, почва една кампания, с която да се мотивират преподаватели да обясняват как ползотворно да използваме. Аз за това говорих и за тази тема, като чето и за това. Да. От гледна точка на закони, в смисъл, докъде какво може да се направи с изкуствен интелект, това не знам. И аз за това не знам, обаче мисля, че просто ще има ограничения в използването му. В смисъл, че те Бил Гейтс, там, той на Амазон, нещо бяха събрали. Някакви такива статии имаше, ама вижте, ние много неща не знаем. Те по принцип и TikTok не контролира, ама никой не говори за това, пък то нито е изкуствен интелект, нито ние сами си го правим. И аз съм на мнението на Виктор, че няма да стигне до там. Особено пък ако знаем нали какво точно да го правим. До човек е и съответно до хората като общество. Според нас, не сме експерти. Дисклеймър! Ами... да не продължа. То е много типично в наш стил, от половин час на един час. Да. Нищо, наживо сме този път, така е. Щом останаха някакви хора, всичко е точно. Да, благодарим на смелчагите, които останаха. Времето днес беше с нас, много се радваме. Имаме на много хора да благодарим, сега предлагам да почнем ред по ред да благодарим. Хайде. Така, първо виждам масичката, не благодарихме на Благи, на Иван Филиева. А на колонката ще благодарите ли? Почваме, чакай. Да. Ще благодарим. Филип 12-я клас. Браво! На Ицо за микрофона, много е готин. 11-та. Вчера нямаше осветление, аз дойдох тук и нямаше осветление, аз взех и фенера. Да благодарим на Стоян, благодарим на Стоян за осветлението. Браво, Стояне, браво! Браво! Най-вероятно ще го санкционират след това. Благодарим на Виктор за фенера! Да, благодаря на мен, ама. Много съжалявам. Ние това цялото нещо го организираме 12-та и госпожа Малинова. Наистина съжалявам. Най-хубавото за накрая. Имаме го тук. Благодарение към госпожа... добре, съжалявам наистина. Няма защо. Благодарим на госпожата, че прие щурата ни идея. И помогна за кандидат. Да, благодарим ви. Съответно благодарим на госпожа Спасова, която също ни се връзва на щурата. Искам наистина да благодарим и на целия 12-та, които виждате, целият екип, който беше наляво, надясно, помагаше. На Ангата, нашия хост, на Елена, нашия оператор, на Кози, нашия ден. На добро китарата! Браво, браво! На госпожа Такива, че изкара куста. Госпожа Такива се свърза с мен, с 2 класа, които дойдоха. Благодарим ви. Мисля, че 10-ти клас има ли представители? Тръгнаха си, да, значи имаше и 10-ти клас. И благодарим на нашите топ, как да кажа, хора за комуникация. Журналистическия кошер. Колко време не бях чела такава статия, не знам дали присъства момичето, разбрах, че... Много сте сладички всичките, много сте ми любими пчеличките. Много ни хареса, ама наистина ви го казвам. Наистина много ни хареса статията, която написахте. Аз не казах кой знае какво, защото аз бях в часа им, когато обяснение това събитие. Начинът, по който са го написали е завиждан. Професионалист. Мега професионалисти. Пишат. Писатели. Да. Ами...
Хубаво. Не му правясно. Може ли аз да кажа нещо? Може ли, Личка, Вие благодарихте на хората, които са ви помогнали, които са ви дали нещо, на учителите, които присъстват. Аз пък от името на публиката и на хората, които ви слушахме и ви аплодирахме, искаме да ви благодарим, че разнообразихте вечерта ни, че ни накарахте малко да се засмеем, да се зарадваме. Беше ни изключително интересно и с нетърпение ще очакваме още епизоди на ПМГ говори. Да, само ще ви помоля, ако може през зимата да е закрито. На диванчето ще бъдем в стема. На топличко. Имаме. Да благодарим ви, че ни зарадвахте тази вечер и ни накарахте да се чувстваме специално. Браво, браво, браво! Слушаме, Сенчо. Микрофона. Кога ще бъде следващата прожекция? Да, много важно. Прожекция? Ами те от тук нататък ще са в YouTube. Другата не. Не сме убедени, че от това, което в момента имаме на парче записано, ще излезе видео, хубаво видео. Може би ще направим едно промо, така как моите кога ще видим. Това сега го чувам. Така че това е епизод 0. Ние това си говорихме, че е епизод 0. Да. Не го пилотен епизод. Да. Имаме ли одобрението ви да продължаваме? Да! Хайде! Така че... Чакаме да ни сподобри канала. YouTube канала. Така че вече започваме. Говорили сме до седмица за седмица да имаме... Да, плана е всяка седмица по половин часово епизодче. Мисля, че повечето хора имат достъп до наши профили, фейсбук и работи. Така че ако някой нещо иска, нали, тема, както Виктор попита от тебе, ако някой се сети в последствие, най-малкото пчеличките имат нашите координати. И... Имаме си YouTube канал, който разбира се все още нищо. Да, одобрява се, но може да ни пишете на PMG говори, както си го чувате, странно имейл беше свободен, взехме си го. Той чака нас. То няма друг. Няма друго PMG. Klomba.gmail.com, там може да ни пишете, съвсем скоро предполагам да се разпространим още, така че няма нещо да остане нечуто. Аз това не ти пъти живо ще го гледаш сигурно. Няма проблем. Хубавито на тема. Еленка се изгубила още. Ще стигне отличен опит, знам. От автогарът. Тя каза, че сега е тръгнал. Ако от автогарата някой ще бъде хост тази вечер. Трябваше оттам, ако е за автогара. Няма проблем, Тя си знае пътя. Тя ще намери най-краткия път. Няма проблем. Така, благодаря за всички, които алгоритъм. Това е оказано. Може би една хубава снимка да си направим, но първо да чуем. Аз като тръгвате ще ви изпратя с една специална песен. Не искаш да пратя повече, май. Телефона ми бъде. Леко ще бъде там. Дай да пробваме. Алекс се връща. Може ли в моите ръце да взема това подкаст? Може. Да, ако искате, просто ще помолим. Ела при нас, ела да се снимаш. Айде, госпожо, ние ще пушнем. Да. Ама не може да се приближава. Разпокахте детето. Утре в 7:30 на ПМГ-то. Аз искам до най-здравата охрана. Той иска там. Елате малко. Филипа. Аз се снимаме ли? Той е бето, е лескар. Така ли? По-далеч от него. Нали не те закривам? Мен ли? Аз съм 5 метра. Чай, че аз съм се зашумил.
Едно кученце. Алекс е го Айде, спели го това. За снимка на випуска. То малко ми остана снимки да ми пусне, като се замисля няколко месеца. Снимка на гимназията. Това спряхте ли го? Не. За че го спрем. Не бе, нека да върви още бе. Добре. Нека се тръгват хората. Да. То после ще го средите на надпис. Стоп,